Първият транш от програма Благотворителност, която подпомага хора в затруднено социално положение с храни от европейските запаси, в област Враца са раздадени близо 318 000 кг продукти. Подкрепа са получили 12 621 лица, като може да се отчете, че първият транш премина успешно, заяви за телевизия Враца Гергана Михалчева, директор на областния съвет на Българския червен кръст. Първият етап от програмата приключи успешно. Знаете, че раздаването на храни от интервенционните запаси на Европейския съюз приключи на 31 октомври. Можем да отчетем едно спокойно и добро раздаване на хранителните продукти. Можем да се похвалим. Процента общо за област Враца е 91,31, което е един много добър процент, още повече имайки предвид първи транш. Най-високо е раздаването в малките населени места, в малките общини, като най-висок процент 99,18 имаме в община Роман. Най-нисък е, разбира се, в община Враца 81,63. Така средния процент ви казах колко е. Има интерес от гражданите на нашата област и се надявам да сме полезни били с тази програма. Всички лица, които не са успели да получат продуктите си през първия транш, ще могат да направят това по време на втория транш през декември. Тогава ще бъдат компенсирани и пропуснатите от списъка за подпомагане лица от Бяла Слатина и Борован. Всички, които през първия транш не са си получили храните, по време на втория транш през месец декември ще имат тази възможност. Не може да се съди по големия брой подпомогнати лица за това дали кризата в региона се задълбочава или да се квалифицират хората като бедни, но със сигурност не са станали по-богати, посочи още Гергана Михалчева.